село Драгиново, при Народно читалище Методи Драгинов 1936, с главен художествен ръководител Грета Кадьова. Те са носители на високи отличия за фолклор на всички републикански фестивали в Копривщица, Рожен, Пирин, Пее. Носители на престижната международна награда за фолклор Живец и Златна брадва от Закопане, Полша. Удоволствие за мен да ви представя ансамбъл за изворен фолклор село Драгиново, Народно читалище Методи Драгинов 1936, главен художествен ръководител Грета Кадьова. Част от ансамбъла сме. Что мы с горы бедные,
za voda.
Коляното, чули? Обели ти коляното, не е да се удари.